Здравейте, аз съм Иво от NXT Tutorials и днес ще ви покажа колко е лесно да си инсталирате шрифта. Преди да започнем, искам да уточня, че за да можете да използвате шрифтове е необходимо да ги инсталирате на вашата операционна система. Шрифтовете се инсталират директно на Windows или Mac OS, а не на съответната програма. Т.е. не е необходимо да инсталирате шрифт в Photoshop или в Word, за да можете да го използвате. Когато си инсталирате шрифт в Windows, всички програми, които отворите, ще могат да го използват. След като уточнихме това, ще ви покажа как да инсталирате шрифт за Windows. И така, нека започваме. За целта, първо, нека свалим някой шрифт. Има много сайтове, които предлагат безплатни шрифтове. Ако желаете, можете да потърсите в Google, като напишете Free Fonts. Както виждате, има страшно много сайтове, които предлагат безплатни шрифтове, които вие можете да свалите. Сайтовете, които използвам аз, са Google Fonts. В Google ни предоставят възможност да използваме много безплатни шрифтове, които можем да свалим директно на нашия компютър. Друг сайт, който харесвам, е DaFont. Ще оставя линкове за тези два сайта в описанието на видеоклипа. Може да отворите един от двата сайта или да отворите сайт, който на вас ви харесва. За днешния урок ще използвам DaFont.com. Както виждате, има изключително голямо разнообразие от шрифтове. И както знаем, колкото по-голям избор имаме, толкова по-трудно може да изберем. Този сайт ми харесва, тъй като за наше улеснение са подготвени различни категории, които правят избора малко по-лесен. Може да ги разгледате, за да се ориентирате какви шрифтове има. Друго нещо, което е добре да знаете, че за да има български букви шрифта, който инсталирате, т.е. да има кирилица, е необходимо да инсталирате шрифт, който поддържа кирилица. Т.е. автора на шрифта предварително трябва да е сложил кирилица в него. Повечето шрифтове са направени от англоговорящи хора и съответно не поддържат кирилица. Така че имайте предвид това. За да свалите шрифт, натиснете някой от тези категории. Аз ще избера Sans Serif. Тук има едно поле, където можем да напишем някакво изречение и всички шрифтове, които са отдолу и съответно в страниците на сайта, ще изпиша това изречение като демонстрация. Така можем лесно да се ориентираме кой шрифт поддържа кирилица и кой не. В случая ще напиша изречението "Следвай мечтите си" с голямо С. Натискам Submit и отдолу се показват шрифтовете, които поддържат кирилица. В случая първите два шрифта не поддържат кирилица. Символите от моите букви ги няма, така че изписват някакви други неща. Както виждате, този шрифт поддържа кирилица. Както и този, както и този. Харесайте си някой шрифт и натиснете върху бутона Download. Изберете си папка, където да го запазите и натиснете Save. Шрифта се запази в папката. Отваряме папката. Разархивираме шрифта. Отваряме папката, където сме разархивирали и се появиха няколко файла. В този zip, който сме изтеглили, има няколко файла. Избираме файловете, които завършват на TTF, т.е. .ttf. Други популярни разширения за шрифтове, освен TTF, са OTF, EOT, WOF и SVG. Казвам ви ги просто да ги имате в предвид, ако случайно изтеглите такъв шрифт. Повечето шрифтове, които изтегляме за Windows, са .ttf формат. Вижте кой от шрифтовете, които сте изтеглили, е .ttf формат. В случая изтегляме шрифт Studio Gothic. Имаме Extra Wide и Extra Bold. Отваряме един от двата. Extra Bold шрифта е по-дебелен. Extra Wide шрифта е по-тънък. Самите букви са по-тънки. За да инсталирате този шрифт, единственото нещо, което трябва да направите,
и да натиснете върху бутона Install. Windows автоматично инсталира шрифта за нас. Може да затворите този прозорец. Ако искаме да инсталираме Extra Bold, отново натискаме върху бутона Install. Това е! Има още един вариант за инсталиране, но преди това да видим как се трие шрифт. За да изтриете шрифт, просто влезте в директорията, в която Windows запазва шрифтовете. За да направите това, може просто да потърсите в търсачката Fonts. Отивате на Windows бутона, десен бутон и избирате Search. Или клавишна комбинация Windows бутон от клавиатурата и S. Тук в търсачката изписвате Fonts. Когато ви излезе папка Fonts, и натискате. В случая излезе папката, която се намира в Control Panel, Appearance and Personalization и Fonts. Тук са всички инсталирани шрифтове във вашия компютър. Имате възможност да триете шрифтовете от тук. Както виждате, има иконки единичен лист и няколко листа. Единичен лист означава, че това е един шрифт. Когато са няколко листа, означава, че са няколко шрифта и вие можете да цъкнете и да влезете в тях. Това се прави, тъй като различните шрифтове имат по няколко типа. В случая този шрифт има нормален, наклонен, удебелен, наклонен и удебелен. За да можете да изтриете всеки един по-отделно, имате възможност да направите това. Селектирате шрифта и натискате бутона Delete или бутона Delete от клавиатурата. Толкова е просто. Изписване, дали сме сигурни, че искаме да го изтрием завинаги, и натискаме бутонът Yes. Казах ви, че ще ви покажа още един вариант да добавите шрифтове. Ако имате 10 шрифта, които искате да инсталирате наведнъж и не желаете да го правите като натискате Install бутон на всеки от тях, просто отидете в директорията, в която се намират шрифтовете, копирайте ги и ги поставете в директорията. Тъй като вече сме инсталирали тези шрифтове, ни пита дали искаме да ги призапишем. Натискам Yes, за да ви покажа, и Windows пак инсталира шрифтовете за нас. Този вариант на мен повече ми харесва, тъй като е по-бърз и мога да инсталирам повече шрифтове наведнъж. Благодаря ви, че гледахте. Ако желаете да се абонирате за канала, може да натиснете върху бутон абониране, и ако искате да получавате известия, просто натиснете върху камбанката. Благодаря ви, че гледахте, и до следващия път.